Добър ден! Започва първата емисия на новините на Нова Нюс за 2023-та. Аз съм Асен Манасиев. Честита Нова година! С шумни тържества в центъра на по-големите градове и много фойерверки България посрещна 1 януари. Точно в полунощ след речта на президента не навсякъде прозвуча дунавското хоро, защото се оказа платено. Но пък десетки български и чужди звезди огласиха площадите. Без организирана от общината празнична заря, но заредени с много празнично настроение, жителите и гостите на София посрещнаха новата 2023 година. И си пожелаха. Пожелавам на всички здраве, даденост в работата, повече свободно време за нас и за нашите семейства и време за добри дела. Да сме здрави, щастливи, по-смирени, по-човечни. Да сме по-добри, да си помагаме и да се обичаме. Весели, щастливи се, така усмихнати. В Пловдив стотици хора решиха да празнуват на открито. За нова година здраве, здраве, това е най-важното. Повече здраве и повече любов. В Бургас 2023 година започна под звуците на празничен концерт, на който пя Прешъс Уилсън. С надежда за по-добро настояще и бъдеще посрещнаха новата година в Русе. Да е по-добра от старата, по-успешна и по-забавна. Всичко най-прекрасно, любов, пари, здраве най-вече. Препълнен площад с хора от всякакви възрасти посрещна 2023 година в Банско. Хората там си пожелаха здраве, късмет и много сняг за зимната си почивка в курорта. А във Велико Търново отброиха първите секунди на новата година под звуците на хубава музика и красиво светлинно шоу. Нова година вече настъпи в целия свят. Хората отброяваха последните оставащи секунди до 2023-та и се радваха на фойерверки, сбогувайки се със старата година. 2022-та ще се запомни с най-големия военен конфликт в Европа след Втората световна война, енергийната криза и тежката инфлация. В Париж хиляди излязоха да празнуват на Шанзелизе след 2-годишно прекъсване заради пандемията. Повече от 1 милион души са били на емблематичния булевард. Празнуващите си пожелаха мир, щастие и успех през 2023-та. В новогодишното си обращение френският президент Емануел Макрон обеща постоянна подкрепа за Украйна. Скъпи мои сънародници, искам да кажа от ваше име на нашите украински приятели. Ние ви уважаваме и ви се възхищаваме. Вашата борба за независимостта на вашата нация е героична и тя ни вдъхновява. И през следващата година ние ще бъдем до вас, ще ви помагаме, докато победата бъде постигната. Ще бъдем заедно, за да изградим справедлива и устойчива държава. Разчитайте на Франция, разчитайте на Европа. В Лондон повече от 100 000 души се събраха край река Темза, за да наблюдават 12-минутното зрелищно шоу с фойерверки около огромното виенско колело, известно като Лондонското око. По време на честването беше отбелязана и паметта на кралица Елизабет II, която почина през септември. Плажът Копакабана в Рио-де-Жанейро посрещна няколко хиляди души, които наблюдаваха кратки илюминации. Празнуващите новата година в Бразилия почетоха паметта на футболната легенда Пеле със светлинно шоу с дронове. Нью-Йорк се присъедини към блясъка на новогодишната нощ с ослепителен спектакъл на емблематичния площад Таймс Скуер. Кулминацията беше обратното отброяване на оставащите секунди до полунощ, при което светеща сфера с диаметър 3,6 метра и тегло почти 6 тона беше спусната на площада. Повърхността е съставена от близо 2700 кристала, които бяха осветени с палитра от над 16 милиона цвята. На 1 януари Православната църква отбелязва празника на Свети Василий Велики. В храмовете в първия ден на 2023-та се отслужва и молебен за здраве и мир през цялата година. На тържествената литургия в Патриаршеската катедрала в София беше Анна Ангелова.
Добър ден, честит празник и честита нова година. В първите часове на 2023-та 12-те камбани на катедралния храм Свети Александър Невски забиха празнично и призоваха всички православни вярващи да дойдат тук и да започнат годината си с молитва. И храма действително се изпълни с хора. След тържествената литургия беше отслужен и молебен за здрава и мир на 2023-та година. Беше прочетено и словото на патриарха Неофит за новата година, в което той отправя молитви към Бога да смекчи сърцата ни, да вразуми всички и новата 2023-та да бъде година на възстановяване на мира по света. Благодаря на Бога, казвам се Василка. Слава на Бога, имам ден. Идвам да благодаря на Бога за всичко и за всички. Идваме да благодарим на Господа за всичко, което се ни е дал през изминалите години. Да се помолим за здраве. Да палим свещичка за здраве, да се помолим на Бог за по-добра година и да сме здрави и щастливи. Нека Бог през настъпилото новолетие, през 2023 година, да благослови всички нас, всички вярващи християни, които с трепет очакваме Бог с своята безгранична любов и велика милост да ни благослови през тази година. За пореден ден въздухът над голяма част от страната е силно замърсен заради мъглата, безветрието и използването на твърдо гориво за отопление. Концентрацията на фини прахови частици в ниските слоеве на атмосферата е над допустимите нива. Във Видин, Пловдив, Плевен, Смолян и София замърсяването е средно два пъти над нормата, докато във Видин 3 до 4 пъти. Димът от празничните фойерверки в полунощ също допринася за това да дишаме по-тежко навън. Очаква се тихото време да продължи до 3 януари, когато ще се усили вятърът от северозапад и отчасти атмосферата ще се изчисти. От днес се вдига минималната работна заплата. Увеличението е с 70 лева и вместо 710, най-ниското възнаграждение вече е в размер на 780 лева. Това е второто повишаване за годината с близо 10%, така минималното заплащане на час ще бъде 4 лева и 72 стотинки. Увеличението струва на бюджета малко над 300 милиона лева на година. Решението беше взето на последното за 2022 заседание на Министерския съвет. Целта е компенсиране на нарастващите цени. От Министерския съвет ще търсят и механизъм за определяне на минималната работна заплата. Синдикатите обаче останаха недоволни от решението и ще се съберат на общо заседание, за да решат дали ще започнат стачни действия. Очаква се днес енергийният регулатор да определи окончателната цена на газа за януари. В петък от Булгаргаз обявиха, че ще предложат около 186 лева за мегаватт час. Сметките показват, че това е скок в цената на газа с около 27% в сравнение с тази, която плащахме през декември. Междувременно дългосрочният договор, който България имаше с Газпром, изтече вчера и не е подновен. Все още не е решено дали страната ни ще търси арбитраж заради недоставените количества руски газ. Минути преди полунощ президентът Румен Радев направи традиционното си годишно обръщение. Държавният глава обобщи изминалата година, като припомни кризите, пред които беше изправена страната ни и не пропусна да критикува политиците. Силно се надявам, че през новата година приоритетите на българския парламент ще съвпадат с тези на гражданите. А политическите партии ще поемат своята отговорност за дългосрочното устойчиво развитие на България. До сформирането на редовно правителство, служебният кабинет ще продължи да изпълнява своя дълг за овладяване на енергийната криза и инфлацията, за гарантиране сигурността на българите, за модернизацията и европейската интеграция на страната ни. Нека новата година прекрачи прага на домовете ни със здраве, любов и благоденствие. Та ни е честита новата 2023 година! „226 са обажданията на телефон 112 в новогодишната нощ. Това съобщиха за нова от спешна помощ. При три от битовите инциденти са пострадали деца. А в първите минути на 2023 година проплакаха и първите новородени. В Пловдив една минута след полунощ се роди момченце. Иляна Шишкова ще ни каже кое е първото бебе за 2023 в София.
Здравейте от мен и честита нова година. Сестри и момчета започват 2023 година за лекарите от майчин дом. Първото от тях проплакал минута след полунощ и е с перфектни мерки. Първо раждане, естествено, казват лекарите. За 2022 година ражданията с около 200 повече, отчита статистиката тук. Момчета и момичета почти поравно се появяват, казват още лекарите. И още за първите новородени бебета на новата година. За миналата година събитията са много, 3372 събития имаме новородени бебенца за миналата година, което е един добър така стандарт за годината. Изпълнили сме си плана минимум. Повече или по-малко са обаче от 2021? Повече са, повече са, са около 100 или 200, некъде бебенца са повече. 1 януари е ден на големия кукерски фестивал Старчевата. 1000 облечени в традиционните костюми изпълват централния площад на Разлог, за да гонят злите сили с звънци и чанове. Антон Чавдаров ще ни покаже атмосферата. Честита нова година, Тони! Честита нова година от Разлог. В сърцето на Старчевата се намираме в момента. Дъгата махала е на сцената, а това е Благой Велев, който я води. Разкажете ни за Старчевата. Откъде тази емоция? Аз мога и аз да го държа. Много здраве на всички зрители. Това е нещо неописуемо. Тук от маленко до големо, от старо до младо, на 1 януари всичко живо излиза на центъра на град Разлог. Всички махали са навънка. Значи в момента ние гоним злите духове и носим плодородие. Ето това е символа на плодородието. Да сме живи и здрави. Цяла България да е жива и здрава. Много поздрави от град Разлог и заповядайте при нас на 1 януари. Емоцията е неописуема. Какво представлява вашата група? Имате първи чуш, сигурен съм. Първият чуш води, първият чуш е най-важната фигура в това събитие. Той води хорото, води чаушите. Чаушите с тия високи качулки, това е връзката с Господ. Така се знае от едно време, така сме учени от нашите деди. Чаушите имат бичове, с които бичове прогонват злите сили. След това идва хорото. Хорото носи плодородието. И здраве, берекет и късмет. Това мога да кажа друго. Само здраве! И отутре Разлог без злите сили, след като няколко квартала ще правят всичко възможно да ги прогонят днес. Старчевата продължава през целия ден. Антон Чавдаров от празника в Разлог. Благодаря ти. А сега се пренасяме в Северозападна България, където сурвакари изпълват в този час градския площад във Враца. Румяна Попова ще ни каже повече за тази традиция. Добър ден, Руми! Добър ден и честита нова година на всички. Да, виждате колко много са хората, които са дошли тук на централния площад във Враца, за да бъдат сурвакани. Сурвакарската традиция в Северозападна България е продължение на коледарската традиция. Тук обаче имаме един 10-годишен сурвакар, Светли, който сега ще ни покаже как се прави това. Нека да видим как сурвакаш. Сурвакай го. Сурва весела година. Сурва весела година. Живо здраво до година. Сурва весела година. Колко здраве цу планина, толкова здраве в тая къща. Ето така, благословихме за здраве. Вие какво си пожелахте за новата година? Здраве. А вие какво си пожелахте? Здраве, щастие и късмет. Какво си пожелавате за новата година? Здраве, щастие, любов, благоденствие на всички. Има ли нещо различно, което си пожелахте вие? Единствено здраве. Така, защо дойдохте на този празник тук толкова пъстри, облечени така добре? Ами да празнуваме заедно всички новата година и Василев ден и сурвакарването и така. Ма много е пълен площада, какво ще кажете? Ами, събрали сме се, защото е хубав 1 януари, новата година започна. И е хубаво да се съберем, да покажем, че сме българи, да си облечем носите и да се покажем. Сега да кажем, че тук сурвакаха на сцената попа, даскала и кмета. Обаче тук има още хора, които ще танцуват, но след като курбанът, чорбата, агнешка чорба, бъде осветена и бъде раздадена на всичките тези хора, но ще бъде давано и нещо друго. Аз да питам баректаря, тежи ли този калпак след снощи?
Има известна тежест, ама ще караме и така. Зеленцето, сокчето ще помага, фрешчето, както е модерно, нали? Запасили сме се, има достатъчно за всички, така че който му тежи да заповяда. Ето това е изненадата на днешния ден, зелев сок. Поднесохте му го, не завиждате ли малко? Ми, не. Ще успеете да си вземете още? Да, как? Така, ето виждате каква е атмосферата тук на Централния градски площад във Враца. А малко по-късно тези млади хора ще изтанцуват десетки хора, вероятно, както е по добра стара традиция на Централния градски площад във Враца. Румяна Попова и сурвакарите във Враца. Благодаря. Така се разделяме. Приятен ден!